Дами и господа, този поздрав е специално направен за Мемет Патрона от Габрово, най-бареският андибари България. За най-добрия в Габрово, за Мемет Патрона. Вали гарми на Мемет и Гюлшен, пак и върви. Вали гарми на Мемет Патрона, пак му върви. В Габрово той е човека, канадикен тут бала Мемет. Кером няса е Гюлшен няса, е душманен му дерес. О Мемет Патрона, най-големия, о най-баро Анди Габрово. Мемет Патрона сам е постигнал всичко. Има жена къща палат и най-красивото Ауди А6. Вали гарми на Мемет, пак му върви. О Мемет Патрона, бе не лъжунен душман, наше пераве ман. О Мемет Патрона си машина, о да си легендата на Габрово. Мемет Патрона, о баре думо, како баре Вилеско, е Гюлшен патронката от Габрово. Вали гарми на Гюлшен, шампионката, пак и върви. Пешунено Мемет Патрона, патрони. О тарикати, о зурало, о барвало леле, о баро, а кале о саврете джане, ме фамилия наше перавен на ме. Вали гарми на Мемет и Гюлшен, пак им върви. О Мемет Патрона, бе не лъжунен душман, наше пераве ман. О Мемет, ти си машина, о да си легендата на Габрово. Мемет Патрона, о баре думо, како баре Вилеско. Мемет Патрона от Габрово.